Здравейте, приятели! Аз съм Милана Димчева Дива. И днес познайте какво си обкажам. Най-новите стикерица! Да, нека да започваме. Така, ето кутията. Да, това е кутията. Да, сега ще ви покажа отпреди отца. Нека да започваме. Така изглежда отпред. Така отзад. Така от тази страна кръвсник. И от тази страна изглежда има програма. Да, нека започваме и отвътре. А само да покажа, че тук са турките. Има малко турки. Имам три повторки. Рибата на повторка. Се ми спада рибата на повторка. Авокадото на повторка. И филията на повторка. Така. Отваряме кутията. И виждаме, че имаме ето тези стикета. Така. Нека да започваме с първото стикер, да ви го покажа. Първото стикер, което имам, е филийката. Да, филийката. И ето тук ще ги нареждам. Второто стикер е питката. Не знам дали е питка, но мисля, че е питка. Или не знам. Другото ми е салам. Не знам какво е това. Крендър, може би. Така. Другото ми стики. И царевичката или шамфаста, така не знам какво е това. Но според мен е царевица, шрампаста, който спрям. Има гроздето. Мери. Петото мистики. Другото мистики. Е капката. Много хубаво мирещо. Капката. Другото ми стики е орехът. Другото млякото. Ето го млякото. Чакайте да премеся на нова камерата, защото още да наръчам стиката. Имам рибката. Рибката е ето. Имам локчето. Още трябва да помисля. Не, не трябва. Имам разплъкнатото яйце. Имам почти всички, защото ми остават само 9 стики там. Имам кокошката или петела, не знам какво е. Кокошка е майче. Имам гъбката. И авокадчето.
не авокадото. О, ви виждате ли го? Аз го откъвах много на нисичко. Уф. Снимам на двойна камера, затова има така близичко. Ето. Черевките. И последното с чики, което имам. Ми е чушката, червената чушка. Естествено кутията да вътре. Така, нека пак да ги върнем на места. После ще ги върнем на места. Сега първо да ви покажа, първо да ви покажа старата колекция. Да ви припомня колекциите. Ще ги поразбъркам. Имам тази колекция от всякакви животни, няма нужда да ви показвам вътре. Имам футболистите. Ох, пухай себе. Да. Сега ще пушам. Смърфовете. Имам и морските животни, обаче не знам къде са. Да, въпреки че имам и морски животни, имам и морските животни, но не се ги намирам, затова тях имам да ви го показвам. Добре, ако ви хареса клипът, дайте лайк, лайк нагоре, абонирайте се само на канала. Чао, приятели!